И здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа как можете да си направите капан капан с куки. За целта ще ви трябва куки за капан, вълна, динамит и кълдърмени камъни или какъвто материал си изберете. Това може да го направите на оцеляване, зависимо дали имате нужните материали. И сега само гледайте. Човека се оглежда. Много е лесно да се направи това. Ще ви покажа как. Значи, слагате два камъка, слагате някакво тяло и така, купичка, така. Правите го така, че да не се вижда. И така взимате такава вълна и я поставите там, където искате. Ето така. И по същия начин, като там и закриете. И така, сега какво правим? Така. И си го правите до определено място. Или до това, което си... До това... Най-важното и тук. И правите така, че да не се вижда от врага. И примерно там има някакви честове, където са реснати. В някои сървъри има, като гръмнат динамит, да не експлодира и самия камък. Самия чест, извинете. Можете да си направите и отдолу лава, зависимо какъв искате да е капан. Някъде не съм сложил, извинете. Добре, тук съм сложил. И добре, ето така правите. Неочаквано, неканеният ви гост попада в капана. Можете примерно да си го наредите с лава. Така. И той да се подпали, буквално. И това беше от мен, дано съм ви помогнал много. Довиждане и ще се срещнем отново.